ви кажа, че тук имаме един рожденник. Моля за вашите аплодисменти за Ники Златков. Нека да се погледне тук. Дай Боже да имаме и след 2 години, когато пробием тунела и европейски шампионат на истинското трасе на Шипка и всички вие да сте претенденти. Успех! Ники, това за след състезанието, но сега може да направя на снимка. Внимавай! Пожелаваме ти в края на състезанието да дигнеш и купа, т.е. почти сме убедени, че това ще се случи между другото. Сега се приготвяте за изключително силни аплодисменти за пилотът, който предизвика изключително много възклицания през днешния ден с тази кола, която се намира тук в дясно. Плюс това днес си направи най-добрия подарък за своя рожден ден. Вашите аплодисменти за Николай Златков. Дами и господа, ето го нашия победител в тази група. Николай Златков, победител в групата Киксе. Аплодисменти за него. Между другото, това е човекът, който днес ни зарадва и с най-доброто време на трасето към връх Бузлуджа, което се променя за първи път от 2008 година. От 2008 година Николай Златков разчупи рекорда и трасето сега наистина ще има ново предизвикателство. Надявам се следващата година то да бъде преодолявано. И така, сега отново ще опитаме вкуса на шампанското от Ники Златков и Николай Пълнов. Айде бе, Ники, бе!